сега с Деси, която е тук до мен. Здравейте! Ще си поговорим за как да помогнем за опазването на биоразнообразието. Слушаме те, Деси. Много важна тема. Значи, да. За да започнем с това как можем да помогнем да опазваме биоразнообразието, трябва да разберем какво е биоразнообразие. Точно така. Почти съм сигурна, че това звучи много глупаво и всички са. Аз знам какво е биоразнообразие, но аз чувствам се длъжна да го кажа. И това е, биоразнообразието е всичко около нас. Всяко едно дървче, всяко едно цветенце, всяко едно птиче, което видите по дърветата. Това е част от една огромна система от организми, които поддържат света такъв, какъвто го познаваме. Както започнахме и с Любоноков, това е част от екосистемата. Абсолютно, екосистемата. Много важно за разбиране е, че тази екосистема е чуплива. Тя е подвластна на всякакви действия от нас, хората предимно, антропогенно действие се казва за по-нърди хората. И всяко едно наше действие, всяко едно наше решение има значение. Да. Искам да ви разкажа за това колко бързо и колко стремглаво изчезват видовете. В момента на света има над 16 000 вида, които са застрашени. Вау, по целия свят. По целия свят, да. Което е ужасно. За последните 50 години са изчезнали огромна част от видовете. Някои даже не сме ги открили преди да изчезнат. Не, че са изчезнали. Така. Да. Затова тук на помощ идва биологията, или по-скоро една част от биологията, която се казва консервационна биология. Да. Тя се занимава точно с това. Как да опазим видовете, които така много ни трябва да запълват екологичните ниши. Да. С Хриси си говорихте за генетика. Точно така. Всъщност, голяма част от консервационната биология е консервационната генетика, която се занимава с опазването на гените, които са докарали животните и растенията до там да оцеляват в условията на средата днес. Да. Когато тези условия се променят бързо, както примерно поради екологичните проблеми и климатичните промени, това води всъщност до изчезването на някои видове, както и растителни, така и животински. И ще ни разкажеш ли с какво се занимават всъщност професионалистите? Да, това е много, много хубава вметка. Хората, биолозите предимно, които се занимават с изчезването и с опазването на флората и фауната, са изградили няколко начина за поставяне на правила, на едни определени граници, в които можем ние да се съберем, за да опазим това, което имаме все още. Да. Единият начин е изготвяне на нормативни документи, които указват кое е застрашено и кое трябва да бъде по-сериозно опазвано. Такива са, например, червения списък, IUCN, който има няколко степени на застрашеност. И всъщност този списък може да видите в видеята на Khan Academia, в платформата на Khan Academia. В първото видео, мисля, че се говореше, нали точно така, тя ги е гледала и се е подготвила. В първото видео се говори за този световен списък. Деси, тук в България какво имаме? Така, тук в България имаме червена книга на България, която в момента можете да намерите и онлайн. Тя има 3 тома с животни, застрашени животни, застрашени растения и застрашени местообитания. Значи има и онлайн. Има и онлайн. Това е страхотно. Значи техниката е бог. В днешно време можете да намерите всичко в интернет. Не вярвайте на всичко, но червената книга на България можете да я намерите в... И на нея може да вярваме. На нея можем да вярваме. Добре. И нататък, за да продължим, какво можем ние да направим, аз и ти примерно, като индивиди, за да опазим биоразнообразието? Значи, много мразя изказването, една птичка пролет не прави, защото не е не така. Е вярно. Изобщо не е вярно. Всички вие, които гледате, всички вие, които не гледате, можете да правите няколко неща. И първо това е да си рециклирате боклука, моля ви. Добре. Е много важно. Второ, можем да се информираме. Центъра на всичко е информирането. Да. Образование и възпитание на младите хора, на децата, още на детска градина равнище, трябва да бъде възпитана една любов и толеранс към природата, с които след това почваме да надграждаме вече с вече по-структурирани знания за природата около нас. Да. Съвет, който аз бих могла да дам на хората е първо да влязат в Khan Academy и да изгледат клипчетата, защото са много хубаво структурирани. Второ, да търсят
съвет от информираните хора. От нашите баби също така и от професионалистите, за които споменахме преди малко. А можеш ли да ни кажеш за още професионалисти тогава, освен за червената книга? Да. Да. Първо имаме закон за биологичното разнообразие, който има няколко подточки, които отново засягат флората, фауната и местообитанията. Да. Също така мога да... Знаете ли какво се сетих? Какво? Ако искате да знаете кои животни са застрашени, да, в зоопарка, в Софийския зоопарк, пред всяка една клетка има табела с името и с степента на застрашеност на определения вид. Ако ви е интересно... Това е страхотно. А точно това се говореше и за в Кан Академия, че някои животни са до такава степен застрашени, че те вече не могат да живеят в натуралния си хабитат, в дивото, и затова са заведени в такива зоологически градини и паркове, които са специално приспособени за това те да продължат да живеят и да не бъдат и да не изчезнат всъщност. Ще ни разкажеш ли, знаеш ли всъщност, има ли, кои са животите, които са в нашата зоологическа градина, които са в такава позиция? Има ли такива, които примерно имаме малко от останалите индивиди налични? В момента в зоопарка, ако не се лъжа, бяха въведени два картала, които са черни лешояди, които в момента в България тече една процедура по реинтродукция на черните лешояди, които са отново важна ниша в екосистемата. И за друго животно, за което се сещаме, имаше една мечка, която обаче не е български вид, нали? Това е важно да се знае, която е в зоопарка с цел размножаване. Сега са довели женска и чакат да си имат бебета за мечки. Okay. Супер! В следващото след това видео в Кан Академия се говори за силата на индивида. Ще ни кажеш ли три основни съвета за силата на всеки един от нас за това да опази биоразнообразието? Само да си формулирам трите съвета, защото имам твърде много. Добре. Първият съвет, който мога да дам, най-важния е, когато ходите на разходка, когато сте някъде в природата, единственото, което вие като индивид имате право да взимате, това е гледки. Може да виждате, само може да събирате гледки и спомени. А нещо, което може да оставяте само, това са стъпки. Прекрасен съвет. Значи това е мантра. Да. А ще ни кажеш ли това, което си говорихме преди да започнем лайва с тревичките, които са до коляното? А, да. Деца. И не деца, и възрастни хора. Моля ви, ако ще берете, като цяло не е хубаво да берете плодове от гората. Защото оставяме само стъпки и взимаме само гледки. Точно така. Нищо под коляното. Моля ви, защото така се разпространяват изключително много паразити. Всичко от храст над коляното или от дърво. Да. И само ако сте сигурни, че е ядлив. Защото? Защото, тук идва следващия ми съвет, да, информирайте се кое на какво прилича. Защото има, както знаете, много гъби с двойници. Има много растения, които са изглеждат сочни, червени, малки, ароматни. Но не се пипат. Но не се пипат и не седат, защото са отровни. Да. Другото, което също за информацията към този съвет спада, внимавайте кое е защитено, кое не е. Защото на мен ми се е случило да се разхождам в гората и да видя две прекрасни баби от ранната си разходка, които идват с ето такъв букет орхидеи. Защитени орхидеи. Да. Просто беше много тъжно. Да. Затова моля ви, берете само ако знаете, че не е защитено. Ако не сте сигурни, не пипайте. А за животните, това беше много интересно. Кажи ми, моля те, какво да направя, ако намеря ранено диво животно? Така. Това е един от третия съвет, да третия рече. Третия съвет, точно така. Стигнахме до номер 3. Първото, което е, пазете дистанция. Искам с това да започна, за да не тръгнете да галите мечки и вълци. Съмнявам се, че ще се срещнете с мечки и вълци, но аз съм длъжна да кажа. Второто, което е, трябва да се свържете с правилните организации, с които могат да ви помогнат, тъй като към тях работят специалисти, които се разбират от работата и които това е на работата. Да. Един такъв пример са дивите животни. Да. Друг пример са четири лапи. Да. Battle World България, за който ще си говорите в нашето интервю на живо, да, с Ния Тошкова, да. Другото, което аз исках да спомена е, знаете, че в България, не само в България, но ние си говорим за нашата мила държавица, бракониерството е сериозен проблем. Да. Наистина сериозен проблем. И то е една от главните причини за застрашаването на разнообразието в България. Ако
не дай си Боже, видите браконьер, звъните на 112. Да. Това е първото, което може да направите и е много важно, защото всеки си казва, то най-вероятно някой друг ще звъне. Не. Вие звънете, вие се погрижете да не се случва това в вашата градинка, във вашата горичка, във вашата страна. Да. Много ти благодаря.